Министър Николай Ненчев съобщи, че е разговарял с началника на отбраната вице-адмирал Румен Николов и е получил уверение, че няма основание за безпокойство, свързано с подготвяния за 12 юни протест на полицаи и служители на затвори. Той е провел разговори с началниците на различните родови войски и нямам основание за подобно нещо. И нито един военен, примерно, не е изразил не бих могъл да кажа, но по думите на вице-адмирал Николов няма... Питате ме за 12-ти, вероятно, за този протест. Нямам информация. От началника на отбраната разбрах, че нямаме заявени желания за участие. Министърът на отбраната каза още, че 24 военнослужещи помагат за ремонта на оградата на границата, а участъка, който ремонтират, е около 80 метра. Средствата ще бъдат за сметка на Министерството на отбраната, но ще се търси начин за тяхното възстановяване. Към момента ремонтираме тази част. Твърде вероятно да има нужда и други части да бъдат ремонтирани. Ще направим оглед и ще вземем решение. Военният министър съобщи, че по време на срещата си с народните представители от Комисията по отбрана са били обсъдени взривовете и мините, които се съхраняват в Горни Лом. Обясних на комисията, че правим всичко възможно да ги върнем на гръцка страна, защото ние нямаме отношение към този въпрос. Ангажиране и министъра на външните работи, мисля, че има доста сериозен напредък и аз силно вярвам, че тези мини ще ги върнем обратно в Гърция, за да не натоварваме и нашия и без друго разен бюджет. Николай Ненчев посочи, че след назначаването на Йордан Бакалов за началник на военното разузнаване, очаква повече демократичност и прозрачност в службата.